Мен ми се ще първо да се опитам да внеса по-голяма яснота, що за структурно звено е тази нова служба, замислена с Лисабонския договор, защото там е казано, че към върховния представител по въпросите на външната политика и сигурността на Европейския съюз ще има такава служба. И на нея е възложена задачата тя да направи предложенията по изграждане на тази служба, но очевидно предложенията, които се появиха, в много отношения се посрещат на нож и има много остри реакции, дискусиите като че ли въпреки преодоляването на някои много сериозни препятствия, по дребни неща стават все по-остри. Проблем на процесите в Европейския съюз. Промени съотношенията на силите в институционалния механизъм. Размества много сериозно пластовете. И ние трябва да създаваме такава служба в момента, когато има и боричкане между органите на Европейския съюз за овладяване на пространства. Всеки се стреми да се впише в новите текстове, заложени в Лисабонския договор. Освен е председател на Европейския съвет, който ще председателства съвета, но ще представлява Европейския съюз в международните отношения, така ще договора, се появи и фигурата на върховния представител на Съюза по външна политика и сигурността. Сега, вижте по тази моя схема какво се получава. Този върховен представител е заместник-председател на комисията. Но той председателства и съвета на министрите на външни работи. Той обаче съгласува всичко с Европейския съвет, а от време на време ще докладва и пред Европейския парламент. Една много ключова фигура в институционалния механизъм. Аз може би не добре го направих, али тук ще сложа върховния представител. И тук се оформя един много интересен триъгълник, за който трябва да стои една администрация, една служба. Тази служба по външните отношения. Служба, както госпожа Бенишева каза, че трябва да е, не знам, на равни дистанции от всички, но да е независима. Но освен да е независима, сега се поставя въпроса това да бъде политически отговорна служба. Оттам, и това е много важно, при определене задачите за подготовката на такива кадри. Политически отговорна служба. Тя трябва да е и финансово много рационална, ефективна. Това е въпрос, който Европейския парламент поставя много сериозно. И знаете ли, Европейския парламент дори заплаща. Ако не хареса предложенията, които се правят, няма да гласува бюджет за тази служба. Няма да има пари. И тук особената роля на върховния представител. Как ще балансира от тези сложни геометрични фигури, които се получават на базата на прилагането на Лисабонския договор. За сега, мисля, не е много успешно. Аз си го позволявам това да го кажа. Въобще не искам да ангажираме госпожа Златанова с тези приказки и така нататък. Но проблемите са много сериозни. Сега на Европейската комисия като орган, който трябва да представлява интересите на Съюза като цяло, много основателно поставя въпроса това да бъде служба, която да не е свързана с националните държави. Това да бъде служба на Европейския съюз. Но те са и граждани на някоя страна, членки на Европейския съюз. И тук започва боричката, от коя страна да има повече хора. Не случайно този господин Яцек Волски, той преди беше комисар, сега в Европейския парламент извади едни много интересни статистики, в които много ясно се вижда, че новите страни членки на Европейския съюз са недостатъчно представени в институционалния механизъм на Европейския съюз като цяло. И веднага аргумента, на нас не се полагат повече места в дипломатическата служба. Но други пък казват, ама ние имаме такъв велик опит в дипломацията, в външната политика и така нататък. Ние имаме прекрасни кадри
и те трябва да бъдат излъчени от нас. И особено големите страни, кои се досещат, не знам дали да споменавам, комисията каза, ама ние вече имаме до някъде изградени кадри. В дирекцията по външни отношения работят много чиновници, те са се специализирали, има едно добро разделение на труда. Сега договора просто ги издига на друга висота, Лисабонския договор. И казват, ние имаме готови кадри. И аз вчера разговарях с един нашенец там в тази дирекция, който работи много добре, и го попитах какви са настроенията сред тези чиновници. Те смятат, че на тях поправим се плага и няма кой друг да свърши тази работа, освен тях. Но може да прикачат по някой там от държавите членки, колкото да бъдат задоволени да имат и те представители. Но те смятат, че от държавите няма кой да върши тази работа. Мисля, че съмнително са всички тези позиции, които се очертават. Трябва да се намери нещо рационално. Наистина Европейския съюз да стане много важен фактор в съвременния свят, не както го нарича джудже в политиката. Сега, освен на позицията, че трябва да бъде политически отговорно това звено, оттам и както каза госпожа Бенишева, Европейския парламент не прие и съвета не приеха идеята, да речем, от секретарията на съвета да се излъчат нещо като заместници на върховния представител. Както казаха, те няма как да са политически отговорни, те са служители, чиновници. И откъде ще черпят компетенции? Въобще фигурата на върховния представител в новия институционален механизъм, мисля, че вече всички са съгласни, страда от много сериозен демократичен дефицит. Тази политика по договорите си остава политика в компетенциите на междуправителственото сътрудничество. Държавите не искат да прехвърлят свои правомощия, свои компетенции върху наднационалните институции в тази много деликатна сфера. Сега, тя ще представлява Европейския съюз, нали, в международните отношения. Но, какво ще представлява? Тя трябва да получи мандат и от Европейския съвет, и от Европейската комисия, и от съвета. Съвета на министрите. И тук опираме до другия важен въпрос за тази служба, за която днес си говорим. Колко представителна ще бъде върховната представителка сега, ако нейната служба не е добре представена или не е представителна? Това е основанието страните членки да вадят аргументи, да наложат повече свои хора. Те да ги правят. Вероятно от Министерството на външните работи и така нататък. Ето и нашето Министерство на външните работи работи много силно, сериозно, но нещо не се получава. Имаме да дадем отговори на много въпроси от принципна важност, а те ги няма. Мен ми хареса вчера професор Кубър. Той наблегна на това, че ние имаме силни желания, но нямаме капацитет за всичко, като Европейски съюз. И след това пък един китаец с нова сила каза, че наистина Европейския съюз няма капацитет. Може да има амбиции, но няма капацитет. Помня това така. Първи поглед от Пекин, как изглеждал Европейския съюз в тези усилия да стане по-представителен, да му се извиси гласа в международните отношения.